Какво знаете за Мерседес Ламбре, която играе Людмила в сериала Виолета на Дисни? Роден е в Мар дел Плата, Аржентина и слуша рок. Но какво ли ще ни каже за себе си? Какво правиш, когато си свободна? Много неща обичам. Например, да слушам музика, да гледам филми, да ходя на театър. Мерседес прилича ли на Людмила? Мисля, че с Людмила общото ни е, че сме много спонтанни и сме еднакво страстни и творчески личности. По какво се различавате? Ами, честно казано, не губя толкова време в мисли как да причиня вреда на другите. И А на външен вид? Мерседес и Людмила всъщност се обличат коренно различно. Аз се влияя от настроенията си. Ако се чувствам зле, се обличам зле. Ако се чувствам добре, съм добре облечена. А Людмила винаги е перфектна. Едва ли можете да я видите с чупен нокът. Разкри ни някоя тайна. Понякога се будя в лошо настроение, понеже имам една кукла с руса коса и много прилича на Людмила, си я слагам на масата, където закусвам, за да вляза в образ. Когато не съм съсредоточена, си говоря с тази кукла. Дай съвет на начинаещите артисти. Ако имате цел, следвайте я упорито и работете здраво, за да я достигнете. И е необходимо да учите и да трупате преживявания, приятни и неприятни, за да придобиете сила и да развиете потенциала си до максимум. Надявам се да се забавлявате с сериала ни. Ще има много силни моменти. Втория сезон беше прекрасен, така че благодаря ви за подкрепата и ви изпращам целувки.